самия парк канал 3 бяхте казах, че протестиращите са лумпени, ако се лъжи. Вижте за какво става въпрос. Кои са? Какви са тия, които протестират? Какви са? Вижте ги. Голяма част са лумпени. Другата част са мутри. Едните са какви, чакали? Казвам го 1000 пъти. Колко пъти искате да ви казвам? Да има центрове, където те разбира да предават дени. Разбира се, какви са тия домове, какви са тия комунистически истории. Моля ви се. Ама и вчера Касабов пак повтори, че казва на протестиращите лумпени, че там има мафиоти и че хора, които се правят на уш майки на протестите. После Петър Петров с това, което искал да каже, че трябва да има специални центрове, а не домове, както е било едно време по времето на Живков и на социализма. И ми точно това е, че трябва много внимателно, ако си отговорен човек и отговорен политик, много внимателно трябва да подбираш изразните средства. Защото много лесно е да кажеш нещо без да се интересуваш и без да помислиш дали няма да засегнеш, да обидиш някой. В същото време обаче забелязвате, че опозицията и те правят същите гафове, но никой не ги забелязва. Говорите за тези 80% дебили. Не, сега да не влизам, не искам да влизам в подобност, защото обикновено аз пък имам едно друго, друг принцип, който е изграждан в мен още от бизнеса. Не приемах и, да не кажа, много мраза да чуя, когато викнеш някой нещо да направи от фирма вкъщи и да дойде да каже то преди него, примерно бояджия, то виж какво е направил преди мене. И аз ми казвам, ако ти се сравняваш с този, който е бил преди тебе е работил, няма смисъл, защото аз затова не съм го викнал него. Така че не ми казвай този твоята конкуренция или конкуренцията ти, какво не може да прави. Кажи ти какво може да направиш. Мисля, че това важи за политиката. Добре. Няма смисъл да се оправдаваме. Последен въпрос. Кажете ми, кой се опитва да прави тази дестабилизация, да хвърли страната в поредната управленска криза и, както се казва, да изпита още веднъж нервите на премиера Борисов. Поне за трети път. Аз не мисля, че вие не се досещате кой може да бъде, но вижте, така като погледна и последната седмица. Значи президента заявява в медиите, че едно подаване на оставка е абдикация и би трябвало този, който подаде оставка, едва ли не да не може да се яви повече, да претендира, да не се явява и на избори. Което е нова, така, може би, ако е, го приемам като предложение за промяна в Конституцията, ще е много интересно да се приеме изобщо. Ама президента, си спомнете, че в началото на есенната сесия направи едно специално обращение, в което каза, че страната няма нужда от просрочни избори. Да. В същото време, партията, която го е издигнала, масово оглавява тези протести и крещат оставка. Кое е вярното? Или аз така, като човек с толкова вече години и стаж и опит, попадал съм в такива ситуации, когато работех в авиацията, че каквото и решение да вземеш е грешно. Може би точно... Верен ход няма верен. И те може би искат с тези изказвания от страна президента и от страна на партийните лидери, които са го издигнали за президент, да направят една такава уловка, че каквото и да направим, ще е грешно. Ясно. Добре, но ако започнем да вярваме на това, което казват ваши съпартийци, като Тома Биков, като Георги Марков, че трябва да си съберете хората, да излезете на един национален протест за защита на конституционния ред, това пък всъщност няма ли да отключи по още една допълнителна агресия, пак да се върнем към уния времена, протест, контрпротест? Ако премиера Борисов и изпълнителната комисия, която и сега последното заседание, естествено, че сме обсъждали и сме коментирали тези неща, защото ние получаваме тези сигнали, искания точно от нашите организации в страната, които явно, че се чувстват така засегнати, обидени от действията на обществото и искат да покажат, че не може една малка част, пак тръгваме от началото на нашия разговор, 40-50 човека да правят протести, да пречат на всички останали. Затова се поставя този въпрос, да се направи един такъв митинг, на който да се види подкрепата към управляващите. И знаете, че Борисов на тези теми, и ако се върнем на първата оставка, думите му, сигурно и вие ги имате и на записи, той каза: няма да позволя
София да се окървави за това, че аз, не си, че аз съм на власт. Една пукната глава си спомням, каза, да, ако има, веднага подобно. Да, после се оказа, че пукната глава си е пукната от тия самите, които са били всичко инсценирани. Това ли засъжава един гражданин на България? Защо трябва да се чудовете? Чакай, преди, аз съм от, един от хората. Я покажи на камерите сега. Вижте каква кръв, не поне. Те ме свалиха с удар, нападката ме свалиха на земя. Но, мисълта ми е, че едно такова решение е трудно, много трудно. Може би крайно десни биха предприели още преди един месец това нещо. Борисов е разумен човек и преди всичко ето това разделя държавника от партиеца. Добре. Мисля, че той е голям държавник и трудно би взел едно такова решение. Можем ли да кажем, че хората, които са си вкъщи, са за стабилността, а хората, които са на улицата, търсят хаоса? Айде, така да го... Не, той е, вижте, то е нормално, когато ти нещо ти харесва и то си върви, да излезеш на улицата няма смисъл. А когато... Първо, че не казвам, че всички, които излизат от улицата, просто е така, защото някой ги кара. Да, винаги в един протест има хора, които са възмутени, които чувството за справедливост е по-силно развито в тях и те излизат. Въпросът е, че от това нещо те трябва да знаят, че друг се възползва и друг след това печели. Знаете къде е силата на Борисов да е при хората? Защото малко тръгна из Европа, из Балканите. Помните, само за една седмица тръгна из България и обърна резултата на Корнелия Нинова. Тя пък му помогна там с едни изказвания и спечели. Да, обаче затова сме пък и ние останали. Ти изпълнителна комисия и ръководство на партията. Виждате, че Цветанов не спира. Наистина много места те искат да видят не мен, а Борисов. Но при тази програма... Изцяло и за Борисов, Да. Винаги аз на първите избори бях мажоритарен кандидат и имах над 112 000 гласа за да влеза в парламента. И още тогава го завих пред вас, медиите, че това не е. Благодаря, че те са гласували за мен, те гласуват за Борисов. Но това всички го знаят, аз няма смисъл да го казвам. Да. Въпросът е, че по-важно е, пак се връщам на това, кое различава държавника от партиеца? Далеч Борисов е, как да ви кажа, много повече го определям като държавник, отколкото като партиен лидер, защото много по-важно, всички ние виждаме и вие, надявам се да го оценявате, че ето тези срещи и непрекъснато, вчера той каза по една от телевизиите каква му е програмата, надали малко са хората, които ще издържат на такава ежедневна програма. И той не го прави, за да се покаже пред народа, че ето работи, а защото това носи полза на България. Ясно. Обстановката, спокойната на Балканите и всичко останало. Последен въпрос, защото Борисов не обича да управлява, когато има протести. Знаеме последните му холове, има ли протест, веднага иска да се разбере, така беше с полицаите. Ако до нова година продължат тия протести, със сигурност няма да започнем добре 2019 година. Не, аз даже съм вътрешно убеден, че ако сега им кажа на БСП добре и на ДПС елата на власт, надали с удоволствие ще го приемат, защото много добре знаят, че най-тежкият период за управление е зимата. Много са проблемите в зимата. И надали някой от тях ще се съгласи. БСП ще отвижда, че има пари в хазната и биха дошли и биха пораздали малко от тях, но тежко ще. Трябва да се борите. Тежко ще, но аз се надявам за хората да не е толкова тежко. Трябва да се борите да няма служебно правителство, което да разполага бюджета, за който вие го определяте като най-стедри. Да, затова не подавам оставка. Благодаря ви. Осветлението намалява. Парламентът е с преглушени светлини. Да. А предаването е Пътенински лайф и ни гледате по канал 3. Снимаме с Мартин Неделчев. Господин Аталай, здравейте. Здравейте. Има ли вече така необходимата стабилност в държавата или това, което виждаме като протести от страна на гражданите, всъщност ще нагнети обстановката в страната, предвид, че бюджета беше прият, някои разумни предложения? Сега аз много се замислих към зададения въпрос, дали има стабилност в страната. Според мен няма стабилност в страната. Има един бюджет, който е предизборен.
Има сериозни протести в страната, които имам чувството, че управляващите ги пренебрегват. Някак си нещата, които се случват в Перник, в Варна, в Пловдив, за тях като че ли това се случва някъде извън границите на тази страна. Според мен има сериозно натрупано напрежение и то повечето е продукт на партньорите на ГЕРБ, отколкото на самите от голямата коалиция. ГЕРБ просто си страда от коалиционни партньори и то това е от както управляват и преди беше. Да, но да, точно така. ГЕРБ си страда от коалиционни партньори, но те си ги избират. И човек не може да се оплаче от това, че си избрал лош партньор и в живота, нали, когато си избираш съпругата и след това няма на кой да се оплачеш. Според мен всичко това, което направих, тъй наречените обединени партньори, от както влязаха във властта до сега, не е нищо друго, освен да работят за личния си интерес, което същевременно всичко се натрупва и върху ГЕРБ и оттам към цялата, към премиера. Още повече премиера, когато имаш премиер, който се припознава всичко, което е положително, с аза му. Разбира се, той поема голяма отговорност. Винаги. За мен е бил един отговорен човек. Без да звучи, че чак толкова го хваля, но когато дълго време казваш аз, всичко през тази фония прекарваш и изведнъж, когато се случват тези протести и се случват тези негативни явления, те се насочват към аза. Обаче видяхме го, че Борисов си дава сметка, съжалява, днес каза за всичко това, което сме направили, съжалявам, извинява се пак от името на вице-премиера, който много трудно из половиността каза извинявайте под натиска на коалиционния съвет, иначе той мислеше по съвсем друг начин. Да, Симеонов. Да, такъв тип хора като вице-премиера не би трябвало да бъдат допуснати изобщо до политиката. Но тъй като политиката и хората, които го избират, все пак имат право. Ние не може да се сърдим на хората, че избират точно такъв характер, но едва ли хората, които са го избрали, пък са допускали, че този може да бъде такъв безпардонен човек, който мисли, че вземеш ли властта оттам нататък, всичко каквото се получава е за твой интерес. Очудваме всичко това, което през дългите години на стремежа им да вземат властта, не са разбрали, че властта не е разпределяне на блага. Властта е да осигуриш на хората спокойствие, това спокойствие, за което ме питаш преди малко. Да. Властта е да осигуриш на хората един такъв стандарт на живот, където те да поне над 50% от хората да са доволни от това, което все пак се прави, защото ако погледнем така менталитета на едно общество, особено на българското общество, когато се тръгне да се прави едно обединение да подкрепят не негативизма, защото в момента протестите те излизат само с не. Да. Ние какво? Не искаме. Какво не искаме? Не искаме управляващите. Не искаме по този начин да живеем. Не искаме цените на електроенергията да бъдат така. Не искаме. Тези протестиращи са много, защото чувствате и по-радикални политически искания. Дори за промяна на система и така. Да. Те в момента намират всякакви такива терминологии, с които те отричат абсолютно всичко, което е направено до сега. Но все пак, ако погледнем сериозно, не само от ГЕРБ, и преди управляващите трябва да вземем, мисля, че България има един сериозен напредък от 89-та година до сега. Сутринта ми направи голямо така впечатление. Чух, защото не можах да гледам премиера много, но когато каза, че едно време са се редяли на опашки за Жигули, за Лади, това време, че в момента се купуват нали,
коли, без да се наредят нова пашки. Това не се е случило от както ГЕРБ е дошъл на власт. Хората си купуваха коли без да се редят нова пашка преди ГЕРБ да дойде на власт и преди господин Борисов да бъде премиер. Има промени. Промяната в системата, промяната в цялостната ситуация, която има и в градовете, и в инфраструктурата, и всичко това, но хората пак са недоволни.